Масло няма ще да. Абе, Пламен, какво си натиснал, бе? Не бе, нищо, само отгоре снимай. По-високо, я си най-отзад. Зая ме дръпа. Момче се дръпне. Момче, това ако ме сецне, всичко ще стане пасове. И колена. И колена, и пейки. Да не ме други работи да. Не го извадим с снимаме, видите така. Малко е по-натам го дай. Ето го на джопа иде. Боби, така риба няма фанен да се снима. Той няма да се покаже. Помогни му, бе. И тебе те топат по водата и ти че излизаш нагоре. Това се едно стиля на прача да ги ровиш. Не. Аз съм умирал главчето. Ти си се намокри, ако си влизай, какво се... Той го лави съм край. Тя взема. Жена, добре. Ой, бък не така е стара, кажи само малко. Ето ще ги снимем после на фотошопа. Малко за суки трябва да рисуваш. Не, мокра, не. Поне 20 санти вода. Мокра, мите. Не може се малко, май да тази цигара. намерите место, бе. Ево. Напред малко дори. Може да си намерите. А ти ако мислиш, че я не там и няма падна, ако мръдна. Бухни го, бе, бухни го, бе. Дръпка за вратата. Боби, да, ще може. Вади... Та тя плуваш него до средата и се върши. Уж, е предолама. Голик е момче, ако се сецне, ти казвам, че директно както се не държа никъде. Дай го да защото плитка си го буташ. Викам, че она чапла е по-голема. А го пущам ли? Пусти. Натам към въдиците ми го пущи, къде там го завиваш, бе. Айде, боговете. Браво! Тегли. Обаче разпери открит. Вкусна. Тия за излитане,